Сега е време да попътуваме малко, тъй като вчера беше деня, в който отбелязваме датата на съединението на Княжество България и Източна Румелия. Аз ще се разходя по границите, тези стари древни граници между Княжеството и Източна Румелия, но не как да е, а на кон в района на Боровец. Нека да видим тази историческа интересна разходка сега. Късното лято е разляло своите жълто-оранжеви багри в най-високата планина на Балканите. Там горе на почти 3000 метра усещаме онзи прохладен септемврийски полъх, който намеква за приближаването на най-цветния сезон. По-ниско по поляните около курорта Боровец вече цъфтят есенните минзухари. Преди склоновете на Ястребец и Ситняково да се изпълнят с киори, е време да попием от есенната идилия в подножието на Рила. Докато някои туристи поемат нагоре към Мальовица или към Мусала, други избират да се потопят в планинската магия на Кон. Тук в историческата местност Бела Поляна. Ранчото ни е от 36 години датира. 36 години. 36 години. Ние сме с брат ми сме вече трето поколение, което занимаваме с коне. Още нашия дядо се е занимавал с коне, след това баща ми продължава неговата дейност и сега аз и моя брат. 17 грациозни коня и две понита дружелюбно очакват да се запознаят с нови приятели. Животните са спокойни и търпеливи към всеки, дори към онези, които се качват на седлото за първи път. Как се грижите за конете? Какво е основното, което трябва да получи това животно, за да се чувства добре? Ами като най-първо трябва да получи любов, искреност. Усещат ли го това нещо? Да, конете усещат много по-силно енергията, отколкото кучета. Спрямо това са мои виждания, разбира се. Те усещат много силно енергията. Даваш ли му любов, искреност, надежда, той ще ти бъде приятел. Нямаме коне, които ритат, хапят, това вече въз основа на това, както ти ги отглеждаш. Коне, които хапят и ритат, са тероризирани животни. Нашите коне се ползват предимно за езда. Ние правим детски лагери, преходи с конете от 1 до 5 дни, за което трябват обучени коне, спокойни коне. Не можеш ти да бъдеш сам като водач и да не знаеш назад какви са ти конете. Трябва да ги познаеш на 100%, да знаеш всеки един кон какъв ма характер и кой кон в какъв момент ще как ще реагира. Това ни е най-възрастният кон, казва се Мартин. Ходим многократно до Седемте Рилски езера, Рилския манастир. Най-големият преход, който е правил, е Ком Емине, 760 км за 15 дни. Участваме в филмови продукции. Да, в доста филмови продукции. Хубав филм е Конан Варварен, който е участвал. Без никакъв опит в ездата се запознавам с моя спътник, конят Бойчо. Кръстен е на вазовия литературен герой Бойчо Огнянов от романа Подигото. С него правим кратка историческа разходка през Бела Поляна до местността Побит Камик. Където се движим сега, това са старите граници на Княжество България и Източна Румелия. На това място се водили три битки за нашите граници. Назад във времето, през 1372 година, тук се е проляла кръвта на мъжете-защитници на Самоков в битка с османските нашественици. Всяка година Побит Камик събира родолюбците от региона, за да почетат паметта на героите. За първи път се качвам на кон и чувството наистина е неповторимо. Палят ли се хората? Палят се хората, както ти сам каза, за първи път хората, като се качат, изпитват едно прекрасно удоволствие за това, че се сливат с коня. Това ли е правилният подход, когато ето водиш едно животно, трябва да му покажеш кой е шефа? Просто трябва да му покажеш ти с твоята ръка и с твоето поведение, че ти ще избереш за него възможно най-добрия път, не само за теб самия, а и за него. Това се казва хуманно отношение към животното. Кое е най-любимото нещо на конете? Да ги почешат някъде. Те хората мислят, че като го галиш, той първото, което тук събира миризмите, ти му взимаш ти миризми, като го покалиш с твоята ръка. Защото ти му взимаш миризмата, му даваш твоята миризма. Затова аз никога не ги галя по носа. Но да го галиш по носа отдолу не е оферта. Не има приятно. Тук по гърдите го почешаш, под врата, по челото може пак. Аз го усещам, че той умира от кеф. Да. Кои са горе-долу от основните маршрути, по които водиш хората, когато идват с тебе, подходящи за разходка с кон? Имам си маршрути, които са за начинаещи за един час, имам си маршрути, които са вече за напреднали за един час. Разбира се, хората според напредналостта си искат други маршрути. За децата имам по-леки маршрути, по-прави участъци, по-участъци, където са без
препятствия. Яздим от тук често до Самоков, други различни местности, като Черната скала. Има за всички по нещо, което желаят да правят. Има за интензивните задачи, има доста места, които може да се язди бързо, в тръс, в галоп. Преходите около курорта Боровец са изключително живописни. Пеша, с велосипед или на кон, около нас са възвишенията на няколко планини. Сред тях и внушителният Мусаленски масив, докоснал облаците на почти 3000 метра.